Воден продължава, уважаеми зрители. Както ви казах преди рекламната пауза, сега, точно в този момент, стъпваме на политическия терен заедно с моите гости Георги Харизанов и доцент Милен Любенов. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Радвам се да ви видя. Пореден ден, в който ще обсъждаме политическата обстановка. И направо тръгвам в конкретика, тъй като обобщението и в видеа предоставихме на нашите зрители в началото на предаването. Оставката на Калин Стоянов ли се оказва разковничето? Президентът да подпише указ, да имаме нов служебен кабинет, някак да се успокои този политически хаос и да стигнем до избори, макар и конституционалисти да казват, че и при наличието на този настоящ служебен кабинет избори могат да бъдат проведени. Заповядайте, доцент Любенов. При така създавата се ситуация, това изглежда решение на конкретния казус. Мисля, че с развитието на политическата ситуация от последните 2-3 дни, не може вътрешния министър да се превръща в залог на отпушване изцяло на политическия процес, защото никой няма, според мен, нужда от протакане. Трябва да се отиде на избори, възможно най-рано, за да може по някакъв начин, ако е възможно след това, да се стигне до отваряне на път за разрешаване на тази дълга вече колко години политическа криза. Господин Харизанов, вие какво мислите? Мисля си, че генезиса на всичко, което наблюдаваме в последните дни, е в нископосъдните промени в Конституцията. Мисля си, че ако президентът много харесваше вътрешния министър, но да речем, госпожа Кожарева беше решила да продължи мандата на Георги Гвоздейков, пак щяхме да изпаднем в същата ситуация, заради това, което се случи около вътре 28 последните 3 седмици. Изключително близък до президента човек беше сменен и махнат оттам заради така, някои доста интересни казуси, които се случвали в това държавно предприятие. И в този смисъл причините, поради които президента можеше да упражни това не са и правомощия, а правото си да не подпише този указ, можеха да са най-различни. И това показва как авторите на тези текстове не са домислили и тях включително, защото се казва, че се отнемат правомощията на президента по отношение на свободната номинация на премиер и на състава на служебното правителство. А всъщност виждаме на практика, че това въобще не е така. Тъй като с отказа си да подпише този указ, той де-факто се произнася и по фигурата на премиера, и по състава на служебното правителство. Така или иначе тези текстове са факти, са приети от това мнозинство, За съжаление сте права. Какво обаче следва от тук нататък, се чуя аз, и откъде идва тази важност на вътрешния министър Калин Стоянов? И да припомним тук, че всъщност имаше направена рокада, имаше възражение от страна на президента Румен Радев, още при съставянето на служебния кабинет на Главчев. Ставаше въпрос за външния министър, имаше казуси по отношение на земеделският министър, но външния министър е по-показателен пример, защото всъщност Главчев стана тогава и външен министър. Доцент Любенов, защо за едни лесно се взима решение и се прави смяна. За друг обаче, в случая говорим за господин Калин Стоянов, това не се случва. Вероятно, тези, заради които не се случва, имат интерес от това да имат пълен контрол над вътрешното министерство. С оглед и на развитието от вчера и от миналата седмица виждаме много сериозна активност от страна на ГДБОП. И аз това мога да си го обясня единствено с войната вътре в ДПС. Така че това е едната хипотеза, която според мен ми се струва доста по-вероятно, отколкото това да имаш контрол над изборния процес. Само една скоба с един въпрос, който е според мен доста сериозен нюанс. Калин Стоянов, казвате, е важен за ДПС. Питам аз вече, повече заради процесите в ДПС и това, което наблюдаваме последните дни, или заради изборите, аргумента на посочен от президента Румен Радев? Как ви се струва? Аз мисля, че е точно обратното. Ако погледнем фактите от последните дни и вероятно това, което ще се развива по време на кампанията, с оглед големия масив информация, с която разполага един от лагерите за ДПС. Нали? Си познават хората. Добре. Така че твърде вероятно е
това да се използва за разчистване на сметки по време на кампанията. Господин Харизанов, има ли резон за вас в тази хипотеза? Това са хипотези, които обсъждаме, разбира се. Аз бих се включил с въпрос и той ми е наистина много интересен отговор. Тъй като доцент Любенов е един от хората, които направиха може би единствената изключително прецизна прогноза за предишните избори. Много хора влезаха в спор с него и го загубиха тогава задочно. На мен ми е интересно друго. Приемаме, че продължаваме промяната и демократична България този път не са излагали и че наистина има много голям проблем с вътрешния министър и с организацията на изборите. Временно изпълняващия длъжността неофициално лидер на демократична България, господин Божидар Божанов, говори за 35 000, забележете формулировката, потенциално купени гласове на последните избори. Има ли такова нещо? И има ли то отношение към резултата от изборите? И може ли това въобще да е причина за сериозни критики към Министерството на вътрешните работи? Рязкото нарастване на този купен вод, забележете, потенциално купени, което за мен е тежък нонсенс, но нека чуем специалистите. Ама аз не знам дали ние тримата можем да отговорим изобщо. Не, аз поне това, което през последните... Ако някой може ли това е... Това поне през последните години, което сме чували като данни от хора, които се занимават с контролиран купен вод, има доста и научни изследвания в тази област, показваха далеч по-високи данни дори. Така че тук, ако става дума за 35 000 контролиран вод или някакъв... Това е много нисък. Под 1% това е много нисък резултат. Той няма отношение към резултата от изборите. С тези данни, които са посочвани в научни публикации преди години. В този смисъл, подозирам част от политиците в непознаване на материята и в говорене на глупости, които не разбират, а подозирам, че зад мотивацията да не бъде подписан указа, която беше изречена от държавния глава онзи ден, стоят други причини и те не са в формулировката какви? Честни избори, какви, защото никой вас? Не е оспорил резултата. Със сигурност разсъждавате за причините, щом излагате тази теза. Какви могат да бъдат другите причини? Това е войната между Пеевски и Радев, буквално. Доцент Любенов ги засегна преди малко причините. Според мен сблъсъка на лобитата и конфликта между Радев и Пеевски е много по-сериозна мотивация от това, че господин Стоянов е някаква причина да няма честни избори, каквато той не е. Изборите не се организират от МВР. А в това число добавяте ли и споделеното като хипотеза от доцент Любенов за процесите в ДПС и разчистването? Според мен там е сърцевината на конфликта. Там е сърцевината на конфликта и според мен президента взе страна в този конфликт, приемайки от негова гледна точка за вярна тезата за свързаност между вътрешния министър и господин Пеевски, той просто взе страна в този конфликт. Това с честните избори и 35 000 потенциално купени гласа, ще ротия. Тя няма отношение, според мен, към фигурата на вътрешния министър. След малко ще продължим темата с вас. Включваме сега на пряката ни линия и политическия дисидент, емигрант от преди 89-та година, господин Петър Бояджиев, който е на пряката ни линия. Господин Бояджиев, здравейте. Ще ви помоля за бързичък блиц разговор да направим с вас. Тук конкретният фокус в този разговор с вас искам да е Движението за права и свободи. Умишлено, като стигнахме до тази тема с господата, мои гости тук в студиото, се прехвърлям към вас. Какво се случва в момента вече? Колко може би мина месец от последния ни разговор с вас? Мисля, че горе-долу толкова малко над месец. Разчистване на сметки, целият този казус около тук вътрешният министър, всички от тези новини, информации, част от криминалната хроника, да я наречем така, от последните дни и работата на органите. Какво показва за вас? Какво виждате? Ами, просто потвърждава моето оценка, която аз дадох и малко от месец, че войната е сериозна и че Пеевски е далеч от загуба на войната. И изминалия месец и няколко дни дари няколко нови елемента в подкрепа на тази ми теза, на това ми виждане. Първо, провала на Централното оперативно бюро. Това е абсолютен провал на Доган и просто не знам той на кой свят вече е, за да допусни този провал. Защото той само с това, че не успя да събере кворум, а поиска това заседание,
той изгуби няколко хиляди, ако не и десетки хиляди гласоподаватели, защото по принцип никой не обича губещите. След това какво стана? Един от главните касиери на Доган в момента е в ареста. След това нещо много важно, изключително важно, за първи път Пеевски каза не лоша дума за Доган. Не просто каза, лоша дума, Доган той го обвини, зададе му въпроса, т.е. каза на журналистите, питайте Доган къде са 30 милиона от ББР. Това между другото наистина се случи за първи път. Точно това, това е за първи път. А Пеевски за сега показва, че работи много системно. При него няма спонтанност, при него няма така да се каже шумотевица без нищо. Господин Бладжиев, кажете четвърто... ми обаче, кажете четвъртото много накратко, за да продължим. Четвъртото, този Ибрямов с джипа. Това те са селски хитрети. Той знае всичко. Той се пишил с Филинч на 200 000 евро да отиде пред Доган. Добре, да разбирам, че това за вас е само началото на разчистването на сметки. Аз обаче питам, при едни следващи избори, които очевидно се задават, дали ще са ноември или малко по-напред във времето, с оглед цялата тази процедура и хаос, който се развихри през последните дни, няма значение. Какво ще се случи с Движението за права и свободи? Как ще се редят листите? Изобщо за някакъв нов проект ли ще създаде Пеевски? Това допускате ли го също като вариант? Защото пък чухме Пеевски, който каза, аз ще поканя господин Стоянов да води листата на моята партия. А вчера Калин Стоянов каза, ще видя къде ще се наместя, дали в някой нов проект, който също пробуди така много размисли, дали този нов проект би могъл да бъде проект на Пеевски. С днешна дата има два важни въпроса, които чакат своите отговори. Първият, този, който ви поставите, той е свързан с административната сага около регистрацията на листите. Дали Пеевски ще извади от нещо и така, което да изненада всички и да вземе преднена пред своята партия, това е въпрос, който чака своя отговор. Той може да изненада, може да не успее. Ако не успее, тогава двете фракции от една или друга форма ще се явят отделно на избори. Втория въпрос, който също е много важен. Кой от тези двете фракции ще вземе повече гласове? Вероятността, според мен, Пеевски да вземе повече гласове, отколкото Доган, е реална. Ако трябва да го докажа... Допускате ли го? Как ще бъде преодолян този момент, в който всъщност Доган е описван като икона за електората на ДПС? Точно при фракцията на Чакъри остана само иконата. Те до сега нищо не можаха да направят. Те само жестикулират. При вземането на централата, това е жестикулация, никакъв резултат. Събирането онзи ден там, това са жестикулации. Добре, господин Бладжиев, последен въпрос имам към вас. За съжаление, времето ни приключва. Искам да ви попитам обаче, понеже говорим за това как всъщност Пеевски много добре е запознат с това, което се е случвало. За първи път артикулира пред камерите, пред журналистите и задава въпроси за средства, ползвани и по някакъв начин от Ахмед Доган. Говоря за тези 30 милиона лева от ББР. Няма ли пък другата страна нещо, което да извади в случая за господин Пеевски? Нищо не може да извади другата страна. Просто всичко това го е управлявал до сега Пеевски. Доган е управлявал чрез Пеевски тези. Той няма влияние да направи. Освен това, Пеевски е много по-висока топка олигарх, отколкото тези селски хитрици, като Чакъров,
Рамадан и този Ибрям, Перски, знае всичките истории. Само и техните истории са селски хитрини, тръгнали да крадат тереса и т.н. Перски е много по-висока стопка олигарх. И както на времето Цацаров каза, или е чист като сълза, ли има много добри адвокати. Е, това е второто. Второто. Ние какво знаем за Пеевски до 49-я парламент? Нищо не знаехме за Пеевски, освен това, което медиите ни тъпчеха в главата. Но след 49-я парламент вече виждаме действията на Пеевски. Дали ни харесва? Санкциониран по Магнитски. Това със сигурност го знаем не от българските медии, не от нас, а от Съединените американски щати. Да, да. И точно това е неговата мотивация за линията, която поддържа сега. Пеевски е наясно, че Доган е вече минало, Русия вътре в България вече е минало, то е наясно къде е бъдещето и се бори за своето бъдеще. Благодаря ви, господин Бояджиев. Този... Благодаря ви за този разговор. Благодаря. И до нови срещи в нашия ефир. Чухте мнението и прочите на процесите в Движението за права и свободи на Петър Бояджиев, дисидент, политически емигрант преди 89-та година. Господа, как ви звучат хипотезите и прочите всъщност на господин Бояджиев? Има ли резон в тях? Доцент Любенов, слушахте внимателно. Аз не мисля, че в този конфликт, в крайна сметка, като електорално изражение, може да надделее партия на Пеевски. Каквото и да е развитието на войната в ДПС, очевидно е, че се върви към две листи с две регистрации, вероятно едната на Движението за права и свободи, втората ще се използва регистрация на други партии. Мисля си, че ДПС около Доган може да постигне резултат от над 250 хиляди гласа. По наминалите избори, примерно, колко 350 хиляди. Ако погледнем... Те имаха и ръст. Да, назад във времето, примерно, достигна до 100 хиляди гласа. Тогава с много сериозна подкрепа от страна на Турция и на изселническите организации, които до голяма степен тогава гласуваха за ДОСТ. Така че потенциална евентуална партия на Делян Пеевски, тя много трудно би надхвърлила този резултат тогава на ДОСТ. Но при една много ниска избирателна активност, ако активността падне по 2 милиона, избирателната бариера е някъде около 75-80 хиляди гласа, тогава вече всичко е възможно. Много формации могат да влязат. Да. Да. Добре, господин Харизанов, вие какво мислите? Интересен прочит на господин Бояджиев. По-висока топка бил Пеевски, повече неща може да изнесе, а другата страна няма какво да атакува, с какво да атакува. Факт, ами то за господин Пеевски трудно мога да научи нещо ново. Той е в центъра на общественото внимание от, може да кажем, 2007 година. Откакто заедно с госпожа Нинова престанаха да се част от правителството на Росен Станишев. В последствие, след като семейството му разви медийни си бизнес, в последствие около кабинета Орешарски, номинацията му за председател, да, сюжета около КТВ, защото Делян Пеевски е в центъра на общественото и медийното внимание от много години. И господин Бояджиев е прав, че трудно може да разберем нещо ново за него. Но тепърво ще разберем много неща за хора от Движението за права и свободи, което ще е все по-голям проблем за тази партия. Съгласен съм, че ядрото на избирателите, този родово-общински строй, който е изграден в така речените бастиони на Движението за права и свободи, източните Родопи и Удогорието, ще остане привързан към тази партия и ще остане част от тази партия. И от тази част от партията, която остана около господин Доган. Може условно с цялата грешка на всяка една генерализация, да наречем турско говорящата част от Движението за права и свободи, но мисля, че така е по-лесно и за публиката. Въпросът е, че няма никакви индикации в момента, че Движението за права и свободи ще остане в
водение на господин Доган. Очевидно, той е неспособен в момента да упражнява властта си вътре в тази партия. Очевидно, той не се намира в най-добрата си форма, ако щете чисто физическа. Трудно говори. Тези клипове си безкрайно неубедителни, които се опитват да ни покажат от пресцентъра на движението за права и свободи. Последният клип, между другото, който пуснаш, не ми звучи да говори трудно, признавам си. На мен ми звучи да говори изключително трудно и малко е трудно за разбиране нещата, които се опита да каже и да формулира наистина. В смисъл, сложничко му е, но не като, това е въпросът. Като изявление, вчера правихме своеобразна журналистическа оценка, бъл скоро някакво видеевато клише политическо, нищо конкретно. Каква като изненада? Това, този сюжет продължава от много години, между другото, с новогодишните му обръщения, които после всички се опитват да разберат какво се опита да каже. Но вижте, председател и почетен председател да не могат да направят кворум на Централно оперативно бюро, това значи, че те не водят партията. И това трябва да е ясно на всички. На никой не е ясно как ще приключи този сюжет. Има много интересни тънкости в изборното законодателство, че първият поред е пръв и по право и че първата регистрирана листа на една партия и последната регистрирана листа и не може да бъде внесена втора. Как ще се развие този сюжет сега, когато се отвори регистрацията в СИК, ще е много интересно. Как ще се реши задължителният спореден юридически спор след това, също ще е много интересно. Пак ще се говори за влияние в съдебната система, пак ще се говори за служебни решения в полза на едни или в полза на другия, каквито и да са те. Да. Така че този конфликт няма да приключи скоро. Този сюжет няма да приключи скоро. Очевидно към момента е, че господин Пеевски не губи тази война вътре в Движението за права и свободи и е очевидно, че господин Доган и господин Чакъров не могат да я спечелят. Ако оставим настрани вътрешния процес в движението и погледнем обаче вече на политическия терен, и аз ви питам, който и да спечели тази война и какво от това, след като ДПС няма партньори в едно евентуално мнозинство, поне към днешна дата, никой не иска с ДПС. И това не е ново. Имаше една промяна, и то не малка. Видяхме го с очите си в ротационния кабинет, когато ДПС беше заедно с ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България, макар и после отново да се наричат мафия взаимно и така нататък, но видяхме Пеевски рамо до рамо до Денков. Не са били това. Само това да дадем думата на доцент Любанов. Разбира се, но формално не са били. Формално разписано сте прав, но неформално от това, което виждахме, бяха част. Като аргумента беше конституционните ДПС, промени. Да, ДПС е основна политическа партия в България вече 3 десетилетия, така че процесите, които се развиват там, са изключително важни. Но аз винаги съм го казвал, не само за ДПС, а за всяка една друга партия, за да повиши своя коалиционен потенциал, така че да бъде припозната от останалите за коалиционен партньор, тя трябва да излъчва друг облик, друг имидж. Така че на ДПС и предстои много сериозни вътрешни реформи, да посочат ново лидерство. Говоря за ДПС на Доган, оставям Пеевски на страна, който вероятно ще търси друг път за развитие. Ако излезем обаче от вътрешно партийния живот, прощавайте, на ДПС, къде е ДПС на политическия терен? В тази фрагментирана, все по-фрагментирана партийна система, ролята на ДПС не би била по-малко важна, отколкото тогава, когато бяха като трета партия балансьор между лявото и дясното. Тоест, според вас, не губи ролята си? Аз не мисля, че губи ролята си. Още повече, че наистина тук става дума за едни около 250 хиляди гласа. Те по 250 хиляди гласа мисля, че не са падали на избори. Сега на следващите избори 250 хиляди гласа също могат да им донесат втори резултат, например. При едно много сериозно свиване на електоралната активност. И изключително са важни все пак партиите, които имат някакъв системен характер в българската политика. Това не е без значение. Видяхме и реакцията на либералния интернационал, на европейските либерали, които също взеха страна по отношение на този конфликт само преди месец. Така че във връзка с бъдещи управления е много важно от сега всички политически партии да се опитат по някакъв начин да подобрят своя имидж.
Финално изречение, господин Харизанов, и поставяме финал на този разговор. Разбира се, поради ще продължим. Слабостта на останалите партии, ДПС, независимо дали ще е Доган, Пеевски и двете, нито едно от двете, ще продължи да има своята тежест, тъй като ние не се намираме в хипотезата от 2017 година, където ГЕРБ печели с 1 150 000 гласа и втори са БСП с 1 100 250 300 000 гласа дават диспропорционално голяма тежест при тази толкова раздробена политическа система, така че каквото и да се случва в тази партия, този електорат, нека го кажем така, ще продължи да има своята тежест и своя глас в българското общество и може би ще решаваш за това да има или не следващото управление, така както беше предишния парламент. Благодаря ви много, господа, за този разговор. Ще го продължим. Подозирам, че когато се видим отново, ще имаме развитие на част от темите и въпросите, които разисквахме с вас. Завиден оптимизъм. Завиден оптимизъм. Да, оптимист съм по принцип. Така е, господин Харизанов. Отиваме към една реклама и продължаваме напред.